чукна крака. Аз съм къснопойлка, защото гласът ми е чудесен. Сутрин всички будя с песен. Аз съм сръчко, обичам да строя и да загубявам, а понякога уреди само призукатявам. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Но има 7 столчета и легла. Еми, Свенливко, къде седя на път сега? Аз съм Свенливко и от ревизата съм номер 5. Забавих се, защото ти направих пакет. Ах, колко мило, много благодаря. Веднага във ваза ще го натопя. Свенливко е най-притеснителното чудесен раз, но с най-голямо сърце. Снежанке, от днес ти вече си наша сестра. Ще те защитим от всякаква злина. Снежанка, казва се тя. Какво? Как смееш да си правиш с мен такива шеги? О, ваша неимоверна злост. Не обичам крясъци и кърги. Ай да се шегувам на дребно не умея. Отразявам истината и дори на себе си не мога да се присмея. Но Снежанка умря. Нейното сърце държа. Това е абсолютна лъжа. С риск малко да ви стресна. В ръцете си държите гъба доста интересна. Има формата и вида на истинско сърце, нали? Прилича, но не е уби. Ловецът ловко ви измами. Моля, без повече излишни драми. Снежанка е най-красива, а аз имам мигрена. Защо не поспите? Ще се почувствате освежена. Заслужаваш да те заключа в някой гардероб. Моля, направете го. По-добре ще бъда, отколкото да ви бъда роб. Не мога с глупостите ти да се занимавам. После с теб ще се разправя. Този овец. Оказа се голям подлец. Скъпо за лъжата си ще си плати, ще прекара като орган остатък до своите дни. Стражи, стражи! Бързо огледалото си отново внесете. А сега да са мен оставете. Виждаш ли какво държа в ръка? Какво е това? Пила? Пила за маникюр? А другата държа малина конфитюр. Ще надраскам скъпата ти полировка. А конфитюра? Конфитюра ще използваш като обрисовка. Така най-добре ще те накажа, първо ще те надраскам, а после ще те намажа. Добре, печелите, ваша злост и гнилост. Моля, проявете си изхождение, милост. Милост. Никаква пощада. Ей, сега ще те надраскам и намажа. Моля ви, позволете ми Снежанка да ви покажа. Вижте, живее някъде сред храсти и дървета, в къща на 7 мънички джуджета. През денят те копаят тунели и работят в мина. Моля ви, не ме обезобразявайте без причина. Това беше последното предупреждение. А сега покажи моето отражение. Тинтири, линтири, 1, 2, 3. Ваша прелестна злост в мен да се отрази. Мълни, градушки и вие северни, помогнете ми времето да ускоря, искам аз да се състаря. На лицето ми нека изпише печал и нека всеки да будя ажа. Тази ябълка зелена да стане алено-червена, да бъде сочна, сияйна и дяволски умайна. Отрова една капка, смъртоносна от първата хапка, а сега стихи и вихрушки, мои първи дружки, ледени жужулки, превърнете във въжета и ме отнесете до къщата на 7-те джуджета.
Починете спокойно, има удобно с табу. Благодаря ви. Много сте отзачива. И не на последно място много красива. Аз съм принц Ян. Владея земите отвъд планината. Моя част от долината. Да бъда като вас не е гледка обичайна. Позволете да запазя името си в тайна. Аз съм горското момиче непълно обикновено, което наскоро от джуджета бе осъмнено. От джуджета ли? Мисли, че не съществува. Камо е в хората да общуват. Разликана момик чудата. Тръгвам, че се върнеш с котия богата. Принц красив ме заговори и натича към сърцето ми отвори. Имаш ли безброй мечти? Кажи ги точно тук. И ехото ще се впори по майно чуден звук. Аз моля, чуй сърцето ми, купне с любов, да дойде най-добрия принц, щом чуе моя зов. Аз моля, чуй сърцето ми, купне с любов, да дойде най-добрия принц, щом чуе моя зов. Мило дете, помогни на една стара жена. Би ми дала моя чаша вода. Разбира се, и сега ще донеса. Благодаря, златно момиче си ти. В този чуден ден тази ябълка вземи. Ябълка като тази апетита събужда. О, благодаря ви, но нямаше нужда. От мен този скромен дар приеми. За здраве, вземи дете, вземи. Най-накрая, най-красива ще бъда аз за всички времена. Ще бъда аз единствена кралица на света. С Богом, принцесо, с кожа бяла като сняг. Не ще те видя никога пак. Оле, каква беда! Какво се е случило с Снежанка? Може би е ухапана от пепеляната. То няма такива зми в нашата гора. Бързо да я плескаме с вода. Те може да се жега, нашата скъпа Снежанка да се живи. Милата ми Снежанка, нашата сестра, всички песни на теб ще посветят. Снежанка носят най-красивите цветя на света. Изкачи се на един дъх